Правила за безопасна работа в интернет. Правило 1. Никога не давай лична информация, като име, парола, адрес, домашен телефон, училището, в което учиш, месторабота или служебен телефон на родителите си, без тяхно разрешение. Правило 2. Никога не изпращай свои снимки или снимки на твои близки, без преди това да си обсъдил решението си със своите родители. Правило 3. Никога не приемай среща с някой, с когото си се запознал в интернет, без съгласието на твоите родители. Ако те одобрят срещата, нека тя да е на публично място и по възможност да е в присъствие на твои близки или приятели. Правило 4. Никога не отговаряй на съобщения, които са обидни, заплашващи, неприлични или те карат да се чувстваш неудобно. Информирай родителите си за такива съобщения. Правило 5. Никога не отваряй електронна поща, получена от непознат подател. Тя може да съдържа вирус или друга програма, която да увреди твоя компютър. Правило 6. Никога не се представяй за някой, който не си. Не скривай годините си и не посещавай сайтове за възрастни. Винаги внимавай, когато някой предлага нещо безплатно или покани да се включиш в дейност, обещаваща лесна и голяма печалба. Правило 7. Не споделяй паролите на своите профили в интернет на непознати или на приятели. Не запомняй паролите при влизане в профилите си, защото те ще остават в файловете на браузера. При възникване на проблем обърни се към родителите си, обърни се към класната. Има кой да помогне. web112.net. Подай сигнал. Как да разберем, че има проблем? Компютърната система работи бавно, отварят се прозорци при влизане в интернет. Изкачат прозорци при работа с програми, не се отварят файлове на програмите, с които работим. Компютърната система работи бавно. Проверете дали не е активиран Windows Update. Проверете в Task Manager процесите, които работят. Ако има непознати процеси, се обърнете към родителите си. Сканирайте за вируси и вижте състоянието на антивирусната програма. Компютъра може да е зомбиран. Това означава, че някой друг ползва идентичността и данните на вашия компютър, за да атакува други компютри в мрежата. Потърсете помощ. Винаги има кой да помогне. Потърсете помощ и не променяйте нищо в компютъра ви. Хакерите остават следи. Изкачат прозорци при влизане в интернет. Браузъра за работа в интернет е атакуван. Използвайте програмите Malwarebit и AdCleaner. Ако ти не помогнат, преинсталирайте браузъра. Изкачат прозорци при работа с програми. Атакуване операционната система. Изисква се сканиране с антивирусната програма. Помощ може да окаже програмата SpyBot. Не се отварят файлове на програмите, с които работим. Възможна вирусна атака, черви, възможен проблем и дефектиране на хард диска. Десен бутон на дисковото устройство. Properties, Tools, Error Checking. Пуснете проверка за грешки и след това дефрагментирайте. Пуснете антивирусната програма. Хакерите нямат почивен ден, те винаги си търсят внимание.